Здравейте хора, аз съм Гнарбеги и сега играя на една игра, която се казва Clash of Clans. Да ви хареса. Сигурно има хора, които те играят. Този клип ще е около 5 или 10 минути. Няма да е много дълъг. Напишите в коментарите, ако някой играе, кой левел е и такива неща. Ади. И да, тук има едни треволяци като и тя. И за които не знаят, като ги махнете, ви дават диаманта. На мен имаше едно, дето ми даде 25. Уау, и той му да даде диаманти. Не, той не даде диаманти. Да, ако се чудите, и камъни дават диаманти, да. Сега ще нападнем някой. Не. Няма разбера на кой свят съм, ако го нападна. Няма да успея, посмъртно. Не. Не. Този клип ще е кратък, защото сега е около 7 часа и... не. Сега е 8:40, пък след някъде 10 минути ще излизам с приятели да играя. Да. То направо ще ме цапарато с един път. Добре, няма ли някой слапове? 5 минути ще е клипа, хора. Are you fucking... Няма ли някой слапове? Много мразите. Един път търсих половин час някой слаб. И съсаднах. То кажете ми, че е слаб. Кажете ми, че е слаб. Слаб, не си слаб. Някой, дето да иска битка. Има ли? Добре, хора, намирам някой, опитвам се да го унищожа и свършвам клипа. Да. Но... Добре, за това се надявах. Сега ще ме преспът, може би убият. Ще ме направят, може би, на 2 стотинки. И никой не тръгна да би поети, fuck you. Репни един ярче, моля се. Давайте, вярвам на вас. Айде. Мираж. Луп. Направо ги преспаха моите балони. Момчета, yes. Так.
Вау, още много неща не стават. Балоните направо да се спрат. Так, цики-цаки, цики-цики-цаки. Цики-цики-цаки. Айде по-бързо спрем. Опа. Да, аз съм за Барселона, сигурно. Да. Оп. И това беше от мен, хора. Надявам се видеото да ви е харесало. Дайте лайк и се абонирайте за клипа ми. И да, няма какво друго да кажа. Чао, хора. Халивидерчик.